забави се малко повече, даде възможност на Станислав Костов да го притисне, но пък след това грешка в центъра на игрището от Милошев. Ивелин Попов с превъзходен пас за Уелтон, който обаче не оцели топката по най-добрия начин. Твърде силно, твърде напред и за Роналдо, и за Рикардиньо. Нов добър шанс от тази страна за Левски след ситуацията от преди 10 минути, когато след грешка на Алан Диас тогава Уелтон отново получи възможност. Добра работа накрая, първо в дефанзивен план, за да отнеме. След това и с хубавото центриране в краката на Уелтон, който стреля от малък ъгъл. Естествено, когато говорим за шут от тази позиция с десния крак, е твърде вероятно да видим грешка, каквато видяхме от футболиста с номер 17 в синьо. Макар и малко по-бъло, но центрирането на Андриан Краев бе фантастично. А бързия преход от осмицата на сините. Хвана неподготвена отбраната в червено и черно. Двама закъсня с хубавата иначе идея да вкара топката в центъра към Рикардиньо. Сега обаче Филип Кръстев може да го направи вместо това индивидуални действия. И може би първата по-сериозна опасност пред Бубакар Гайе, особено когато говорим за спасяване от стража на Локомотив София. Показателно обаче за дисциплината в дефанзивен план от железничарите. Факта, че тази първа по-сериозна опасност идва в края на 29-та минута. Маненов. Милошев, разбира се, е готов да подсигури. Алан Диас също ще трябва да се справя с Уелтон, който отново центрира доста по-коварно този път отиграване на бразилеца. Гайе, въпреки коварната топка, успя някак да се справи, макар и да показа, че искаше да я лови. Може ли Левски да осъществи достатъчно опасен преход в тази ситуация? Пас за Евелин Попов в наказателното поле. Твърде силно обаче е подаването от Уелтон и сега синята десетка няма да е никак доволен от това, което направи Уелтон. Иначе точният момент за пас от бразилеца, никаква засада на Попов, само че топката предвид и терена стана на практика невъзможна за Попов.